Здравейте! Днес ще ходя да си взема iPad Pro 9,7 инча и ще го пробвам и ще реша дали го искам, защото обожавам да рисувам и искам да видя как се рисува с Apple Pencil, но доколкото се познавам, наистина може би ще си остане за мене, защото много ми хареса как се рисува с него. Искам да го пробвам. Ще си взема 32 гигабайтовата версия и после ще видите в Apple Store, като си го купувам. Сега вървим по Карлсплац и отиваме към Apple Store, за да видя дали ще снимам таблета, но предполагам да. Ходихме, купих си Starbucks, объркаха ми поръчката, сложиха ми шот и ми беше прекалено силно кафето. Аз обичам малко по-млечно кафе и лошо. Току-що си поръчах iPad Pro 9,7 инча и с химикалката в Space Gray цвят, защото искам черен за първи път. Корпуса ще ми е черен на някакво устройство, което е на Apple. И имам 14 дни пробен период, за да го купя. Да реша дали си остава за мен или го връщам, но доколкото се познавам, както вече казах, ще си остане за мен, защото знам, че е много удобно за рисуване и е много практично. И така сега чакаме да ни го донесат след 2-3 минути, ще ни донесат Apple Pencil и iPad-а. Вече си взех и химикалката, ето донесоха ми я. Сега си чакам и iPad-а. Току-що излязохме от Apple Store, взех си iPad-а, химикалката и Apple Care и имам пробен период от 14 дни, но мисля, че ще ги оставя, защото са супер яките и ще пробвам сега вкъщи как се рисува. Много път съм пробвал в Apple Store как се рисува и ми хареса и затова реших да си го взема. И Apple Care е за 2 години, ако го изпуснеш или нещо го надраскаш, ще го сменят с нов iPad и според мен наистина си заслужава. И сега вървим към колата и си отиваме вкъщи, за да го анбоксна. Ето ни, вече сме на статив, на следващия ден сме между другото. И ще анбоксвам iPad-а. Реших да го оставя за през деня, за да имам слънчева светлина и да се виждат по-хубаво нещата, които анбоксвам. Нека да започваме с анбоксване, защото съм развълнуван и почти не можах да спа. Нещата, които ще анбоксваме днес са Apple Pencil и iPad Pro Wi-Fi Edition 32 ГБ Space Gray. Много се радвам, че ще го анбоксвам. Първо предлагам да разопаковаме химикалката, която се отваря от горната страна, т.е. от тази страна. Реших да го споделя с вас, защото обожавам тех видеа и обожавам да гледам как се отварят продукти. Може да направя и ревю на iPad след като го ползвам за примерно месец. Това ми е първото... Това ми е второто тех видео. Първото ми беше разопаковането на Razer Mamba-та. И нека да разопаковаме Apple Pencil. Тук имам едно макетно ножче, за да го отворя точно по линиите. Това съм супер педант в това отношение. И ето го химикала. Тук, ако виждате, ето тук има едно нещо, за да го издърпаш. И издърпваме го. И първото нещо, което виждаме, ето това! Аз не съм го видял още и сега искам да го видя. И това е книжчица с инструкциите и така нататък. Вътре има резервното типче на химикалката, няколко гайда, които сигурно са на немски и аз нищо няма да разбера.
и което това е зареждачка през зарядното. Иначе можеш да го зареждаш като го включиш в iPad-а, което ще ви покажа по-късно като отворя iPad. И сега Apple Pencil! Oh my god, I'm so excited! I really love it! Looks so nice, so neat! Oh god, има фолио, което в момента ще махна. Чувството да го махнеш е so satisfying. И ето го химикала. После ще ви покажа close-up кадри на химикала. Apple Pencil има чувствителност за натиск и за наклон, което означава, че като го наклоните малко повече, има по-заштриховани линии, като например ако рисувате с молив, а като натиснете повече, правите по-дебели линии. Тази част на химикалката се пъха в iPad-а и така се зарежда. Интересен факт за химикалката е, че като я оставите на масата, тя е направена така, че да тежи с Apple логото нагоре. В момента на екрана са показани някои подробности за зареждането и батерията на химикалката. Така, нека продължим с iPad-а, защото той е най-важната част тук. И съм, както вече споменах 1000 пъти, so fucking excited! Мога да рисувам на него, което за мен е Heaven on Earth. Не знам дали виждате как го анбоксвам, но може да сложа close-up кадри от iPhone-а. Знам, че все някой от вас обожава да гледа как се махат найлончето лъща и затова реших да сложа тези кадри, защото просто аз го обожавам. Както вече може би споменах, си взех 32 гигабайтовата версия с Wi-Fi само в Space Gray цвят. Така, ето го анбокснатия iPad и сега ще го лифтнем от тията. It looks so awesome. The smell of new technologies. Awesome. Обичам миризмата на нови неща. Това ще го оставим най-накрая, макар че едва ли някой му пука за другите неща в кутията. Кабелче за зареждане, lightning cable. Имаме книжчета, в която със сигурност има Apple стикери. Everyone wants the Apple stickers, right? Yes. И последното нещо е charging brick или зарядното, което се включва в стената. Понеже съм в Германия е с като българските за стената, с две плъкчета. Сега тук също има пластик и обожавам да го махна. Smells so good though. Сега ще ви покажа. Така се сменят за страните между другото. И сега предлагам да се превключим към стартирането на iPad-а и махането на пластика от самия iPad, защото това се нуждае от близък план. Само чуйте този звук. И ето го, чисто новият iPad. Сигурен съм, че повечето от вас не ги интересува как се сетъпва iPad, но все пак, ако някой го интересува, показах basic нещата, които трябва да направите. И след това си въведох паролата и сложих Fingerprint на Fingerprint ID сензора. Това е първият iPad с функцията Hey Siri, което представлява повикването на Siri без да натискаме Home бутона, само чрез думите Hey Siri. Тук ме кара да кажа няколко пъти Hey Siri и някои други фразички с Hey Siri, за да разпознава по-лесно само и единствено моя глас. Също така този iPad е първия, който има True Tone Display и тук демонстрирам как изглежда с и без True Tone Display. True Tone Display е функция, която се адаптира към светлината на стаята. За да свържете Apple Pencil към iPad-а, е нужно да повдигнете леко таблета, за да може да влезне добре химикалката. След като я включите, трябва да ви излезе ето това прозорче, на което пише Turn on Bluetooth. Да, химикалката е с Bluetooth, цъкнете Turn on, след което излиза Pair, натиснете Pair и вашата химикалка е свързана и всичко е наред. По същия начин, по който конектват химикалката,
я зареждате, като я включите в самия таблет. За да видите колко батерия има, може да слайпнете долу в Notification центъра и по принцип там ще има един таб, на който пише батерии. Това е от днешното видео на анбоксинг на iPad Pro 9,7 инча и Apple Pencil. Там може да направя, по ваше желание, ако искате, ревю, как го използвам, за какво го използвам, как съм се развил с химикалката и какво съм нарисувал, какви програми използвам и така нататък. Мога да направя аз на iPad, по-натам, когато събера приложения, защото в момента започвам с чисто нов iPad. Не съм прехвърлял нищо, защото нямам стар iPad. Пък и обичам наново да си тегля всички приложения, които ми трябват. Това ще е за днешното видео. Надявам се анбоксинга да ви е харесал, да ви е бил от полза. Ако ви харесват повече тег видеа, може да ми напишете долу в коментарите. Като си купувам някакви тег неща, ще ги анбоксвам за вас в YouTube. Знам, че по принцип правя влогове и не толкова анбоксинг, но обичам да правя също анбоксинг, като има какво да анбоксвам. Тъй, че има какво ще анбоксвам, ако вие кажете, че искате. И това е за днес. Peace!